беше направен опит в миналия парламент, миналото Народно събрание да бъде прокарана за ограничаването на кешовите плащане. Има много пластове. Ние с Вулджев по някакъв начин започнахме да говорим за това, защото наистина в Дания има градове, където няма изобщо няма каси, няма никаква ликвидност, но общо взето в Германия, например, не е така, защото германците имат много лоши спомени от времето на хиперинфлацията и искат да държат парите. Но всъщност... народи също не е така. Моля? В Италия и Испания също така се наблюдава една подобна тенденция. Имам предвид от гледна точка на разплащането с дебитни карти или с кредитни карти. Говоря специално при електронните магазини. Електронната търговия в тези райони е по-наложена като практика или традиция плащането чрез платеж, т.е. когато получиш стоката си, платиш, не да използваш дебитна карта. От тази гледна точка подкрепям тезата ти, че има един вид народопсихология или по-скоро така, удобство на самите граждани, към кое имат доверие. България също не се слави много от държавата, която е особено активна в електронната търговия в този тип разплащане, изключая големите градове, все пак, нали, София не е България. Така че от тази гледна точка аз бих акцентирал върху друга позиция, че в крайна сметка дали евентуално изсветляване на сивата икономика. Ти вярваш ли в това? Нека да допуснем чисто теоретично. Uh-huh. Или дали евентуална подкрепа на търговските банки би струвало толкова, колкото струва неудобство на българския данъкоплатец. Нали, когато правиш някаква промяна, независимо от чистата идеална цел, която да допуснем, че е точно така, нека да се замислим дали няма по някакъв начин това да наруши удобство на самите граждани. Еми в крайна сметка, след като самите граждани в България нямат този навик, или т.е. още не са го придобили. Нали, гледайки това, което се случва в западния свят и в развитите економики, очевидно и тук ще бъде един ден развито. Особено когато говорим с теб за технологични компании, знаеш, че непрекъсно днеска, между другото, Тесла излезе слух, че се опитва да се намеси на пазара на Spotify, т.е. на стриминг, видео. Тесла? И... да. Илон Мъск, който ще изстреля сега сателита. При всички случаи това, което ми направи впечатление, че той иска да създаде в колите на Тесла такава среда, т.е. да можеш да поручваш музика, само, видео и всякакво съдържание. Ще говорим за това, но само да завършим темата. Това, което впечатлява и притеснява в това желание на ГЕРБ да въведат буквално 1000 лева от 1 януари 2019 година, е остротата на мярката. Мисля, че това е големия проблем. Дали трябва с секирата или с тоягата да се действа? Такава позиция. Нали? В смисъл, абсолютно не практично е на 1000 лева. В крайна сметка... Със стимули трябва да се действа. Има някои неща, които може би трябва да оставим самия пазар, да подготви потребителите за този тип услуга, а не да действаме административно. Но това, този начин на действие имам предвид чисто като ход. Нали, ти сам споменав в началото, отново се вкарва тая промяна, така едно по-агресивно. Ми напомня, ако си спомняш и промените, които пак същия финансов министър се опитка да се вкарат в пенсионните дружества. Пак без допитване, ако щеш до обществените организации или до потребителските организации, или пък в случая с пенсионните организации. Така едно като че ли много порсо да се върви и да се мачка, независимо, че средата не е готова да приеме такива промени. В крайна сметка, човек, когато предлага каквито и да е промени, трябва да малко ли много да си направено поручване и как средата ще ги приеме. Нали? Много интересно. Представяш си Горанов, който преди 2 часа беше при финансовия министър на Германия Шойбле, да го е попитал това нещо. Ние искаме да направим 1000 лева, 500 евро, само кешови плащания. Не, шегувам се. Всъщност, голямата тема е, че вероятно в тази среща в кабинета на финансовия министър на Германия, човека, който в крайна сметка ще даде мнението окончателното, зелено или жълта светлина за България да влезе в банковия съюз, след това в ERM2 и в еврозоната, се изредиха всичко. Президента Плевнелиев, Борисов, Горанов, Томислав Дончев, дори Калин Христов, подуправителя на Българската народна банка. Влизането на България в банковия съюз за теб, какво би означало? При всички случаи, признание и сигурност за банковата ни система. Но аз ще се опитам да говоря малко по-генерално. Като цяло знаеш, че в България има и тезата против всяка по-близка връзка с Европейския съюз, без значение дали стана на финансово или политическо ниво.
като се чертаят негативни сценарии от рода на не знам си какво па еврото, пък как ще, нали, ще стане втора Гърция и тем подобни истории. Дори когато говорим за влизането в еврозоната. Не знам, аз това, което наблюдавам като процес в страната ми подсказва, че всички реформи, които се случват тук, са все под заплаха, от спиране на средства, под някакви тежки мониторинги, тежки санкции. А ние пък с някаква абсолютна борба, нали, канска мъка се опитваме това да не се случи. Така че съм абсолютно за всяко присъединяване към Банковия съюз, още повече, че съм сигурен, че ако може би бяхме негови членове, КТБ нямаше да се случи преди няколко години. Така че, независимо от лоши сценарии, които някои фанатици вещаят за този съюз, това, което излиза и като данни, също е много приятно. Да кажем само, че днес в Брюксел, в края на Европейския съвет, имаше нещо много така символично. Изненадващо, пресконференция даде възродилата се германо-френска двойка. Меркел и Макрон. Обаче, още по-важното е, всъщност, Макрон каза нещо много важно. Възраждаме германо-френския двигател на Европа. Няма повече да има Европейски съвет, ако преди това с Меркел не сме уточнили позицията ни по дневния ред, по големите проблеми. Защото тежестта на, като брутен вътрешен продукт на Германия и на Франция, плюс в Европейската централна банка, никой не може да си позволи да направи нещо различно. И апропо, днес Макрон отстъпи пред Вишеградската група, пред Вишеградската четворка, по отношение на така наречените командировани работници, обаче само за да минат изборите в Германия. И готвят с Меркел наистина серия от промени. Който иска Вишеградска, българска, друга столица да се присъединява, който не иска да не се сърди, че е в втората, на втората скорост, втората зона на Европа. Виж, по принцип избирането на Макрон, знаеш, че повлия много добре на пазарите, поради простата причина, че първо имаше една про-бизнес програма на фона на неговите конкуренти. И второ, че показва една така харизматичност, която е една гъвковост, която наистина увлича хората и определено има така популярност. Особено когато те два двигателя се обединят около някакви искания, считам, че това ще бъде плодотворно за самия съюз. Още повече, ако спомнеш по времето на и по-скоро по отношение на Гърция, преди това имаше и определени търкани между Оланд и Меркел. Тоест, френската страна беше така проляво настроена с Варуфаки и другите московици и тем подобни. Докато сега мисля, че подобна, не бих казал вероятност, но най-вероятно няма да видим. Това съвпада между другото и с вчерашното издание на месечния доклад на Европейската централна банка, който разглежда рисковете пред еврозоната и изобщо световен план, който също е много оптимистичен и повишава своите прогнози за брутния вътрешен продукт на еврозоната. Като той очертава, че все по-малки са рисковете, които стоят пред еврозоната и демонстрира последните данни, които излизат от икономическия сектор. Тази седмица излезе анализа на немски институт ИФО, който също е много положителен. Това са PMI данните излизат. Да, но в този институт, освен на базата на PMI данни, икономисти, по-скоро анализаторите чертаят, т.е. те ги четат и начинът, по който те ги прочитат, показва и точната картина на пазара. И това, което те показват, е, че глобален мащаб рисковите спадат, като попътния вятър пред еврозоната се засилва и пред немската икономика. За немската економика те повдигат с 0,2% очакванията си за БВП за тази и за следващата година, което е изключителни данни. Независимо, че днеска пък излязоха данни за така неочакван спад на бизнес активността в Германия, но в крайна сметка след толкова поредни месеци на бунтеж, нормално е да има и малко дръпване. Това, което бих акцентирал в Европа, е по-скоро в острова, защото там се случват наистина интересни данни. И днес имаме годишнина, точно преди една година беше референдума Брекзит. Какво стана за тази година? На фона и на стартиранията на преговорите за излизане и за твърд и мек Брексит, и ти сам следиш и споровете между Полша, примерно и една Великобритания относно статута на гражданите след излизането на Брексит. Данните, които излизат, са изключително странни. Има ръст 30-годишен връх при фабричните поръчки, но това, което прави впечатление, че по-голямата част идват от поръчки, които се изпълняват за износ, които се възползват от английския паунд.
В същия момент спада на английския паунд, съответно изяде покупателната способност на населението и поради инфлация. Има много слаби данни за продажбите на дребно. Тоест, като че ли нещата вече почват да се отразяват, още повече, че ЕЦБ самата почва да прави постъпки, интересувайки се какво ще се случи с клиринга на търговските къщи. Да обясним. Това са така наречените клирингови къщи, които са в момента в Лондон и са по някакъв начин една свързваща финансова платформа между другия свят и Европа. Нали? Най-грубо така е може да се обясни. Да, във валутния свят, ако трябва да бъдем по-точни. Тоест, атаките, които острова търпи, почва да... не се знае какво ще стане с клиринговите къщи и къде ще отидат. То е ясно, според мен, че при всички случаи тяхният бизнес ще пострада в известна степен. Да. Няма как да бъде по-различно. Още повече видя, че независимо, че доста от банките коментираха, че няма да изтеглят своя личен състав към континента. Последните данни показват, че по 1000, по 2, по 3000 души се местят на континента в Амстердам, в Люксембург, в Франкфурт, в Париж, ако щеш. Така че, мисля, че особено на фона на сложната политическа обстановка, която госпожа Мей сама се създаде, при всички случаи нищо добро не вещае тази година за английските економики. Ние си, Вайло и Джия, говорихме, че в крайна сметка е възможно на есен нови избори и разбира се нов министър-председател Хамънд да стане новия министър-председател, но сега тя трябва да изяде сута и тоягите. Между другото ще кажа още нещо, че разногласието не е само в политическия спектър, защото през седмицата имаше изказване на Марк Карни, който знаем, че е управител на Централната английска централна банка, който каза, че не трябва да се бърза с повишението на лихвите в същия момент, в четвъртък. Т.е. вчера главният икономически икономист на банката пък излезе и направи диаметрално противоположно изказване, че те трябва да се повишат. Т.е. им чуш, че дори в Централната банка... Както ви казал Боговенски, много турбуленции. Да, изключително турбуленции, да, при всички случаи. Сега, Павка, апропо, какво става отвъд океана? Виждаме ръст на IT сектора. Ами, както коментирахме миналия път, че това е прибиране на печалби, най-вероятно ги наблюдахме особено при акциите на Амазон, които така направиха доста по-голяма амплитуда. Това, което мога да кажа за изминалата седмица, е, че излязоха данните от стрес-тестовете на ФЕД, които провежда в основно значимите банки в щатите. Става въпрос за 34 от най-големите банки. Сценариите са катастрофални, на които наподобяват финансовата криза от 2008. Един втори сценарий, който е по-лек като криза. Всички банки, ако може така да се изразим, са преминали тестовете си и са показали, че могат да работят в такива условия, което води до автоматично следващия въпрос дали ФЕД ще разреши те да раздадат дивиденд след това представяне на своите акционери. Това ще се разбере в среда, но при всички случаи акциите на финансовия сектор реагираха, понеже добра новина за акционерите и на фондовата борса. А иначе обичайното, което може да кажем е, че също така жилищния пазар се представя изключително силно, но фамилните къщи в щатите правят нов рекорд. Като цяло икономика се справя добре. Американската. Американската.